Уважаеми господин Председател, явно или много тихо съм поискал министър-председателят да дойде да свърши работа на блицконтрола, както е по правилник, или не сте ме чули, но аз отново поставям темата. Няма никакъв неотложен случай. Министър-председателят се разхожда с ръце в джобовете из центъра на София, абсолютно неглижира Народното събрание и българското общество. Искам да се свържете незабавно с него и да дойде тук да обясни от какво се страхува, какво крие от народните представители, защо бяга от блицконтрол и от парламентарен контрол. Нали нямаше да е като Бойко Борисов или като някой друг, нали постоянно идваше. Нали се хвалихме, че новия министър-председател редовно идва на блицконтрол и на парламентарен контрол. Свърши ли му мъжеството? От какво се страхува този страхливец? Незабавно да дойде тук. Така. Секунда само да отговоря на тази процедура и ви дам думата. Така, без да използваме такива обръщения, независимо от ситуацията, добре. Второ, аз пък за ваша голяма изненада се свързах обаче. Да. Ами не е София обаче. Да. Наистина. Какво казвате, господин Цонев, не ми чух? Не, няма нужда. Има преди вас за процедура. Казах го, казвам го. Така. Направо ще ви прочита. Чак, само секунда. Извинявайте, че професоре, че стоите прав тук, но да видим съобщенията, получени от членовете на Министерския съвет. Що да не гледам в папката и кой ще излъжи, господин Нанков, извинявайте? Така. На българо-турската граница. Пише го в самото съобщение. Така. Пише го още в вчерашното съобщение. Така, както и да е, наистина се свързах, впрочем, за ваша изненада. И вижте, аз разбирам, че искате да правите процедури, но пък от друга страна, все пак уважавайте и до някъде и факта, че не е в пълен състав, безспорно, така членовете на Министерския съвет, които трябва да са тук по време на блицконтрола. Но и това, което аз правя в рамките на правомощията си, е добросъвестно и е максимума. А иначе, секунда, което е именно по член 104 алинея 3 да определим заседание, на което, момент, на което да дойдат и да отговарят. В едно недобросъвестно поведение, което можеше да си позволя, доколкото не съм дължен да следвам процедурата по алинея 3. Можеше просто да имаме днес един така доста лимитиран блицконтрол и следващия да остане едва за другия месец. Правим това, което е максимално разумно, за да може народните представители да получат отговори на актуални въпроси и това ще се случи другата седмица. Нека да имаме някакво уважение и на това. Заповядайте, професоре, извинявайте за